През 1871 година будни българи от село Кубадин построяват тук училище. 60 години по-късно сградата сменя своето предназначение и приютява в стаите си читалище Надежда. Името на духовния център в това странджанско село отразява надеждите на местното население за по-добър живот. През 50-те години на миналия век обаче започва неумолимият процес на обезлюдяване на селата, който не подминава и Кубадин. Читалището е заключено за цели 70 години, до 1 юни 2024 година. Идеята да се възроди читалищната дейност е на две жени – кметския наместник Мария Кунчева и артистичната и талантлива Евгения Кехайова. Аз съм родена от селото и поставих се за цел това село да го съживим и да дойдат много млади хора и деца, най-вече. И така започнахме малко по малко. Много неща направихме. Църква, чешми и дойде ред на читалището, защото дойдоха много хора млади с дечица. Имаме около 20 деца, които от 7 от тях са всеки ден тук, ходят на училище в Средец. Първата стъпка е създаването на клуб за приложни изкуства, който увлича децата в Кубадин. Идвайки тук в селото, аз реших да принеса своите умения и познания в областта на приложното изкуство и иконописта при дечицата, защото видях, че от тях има творчески заряд и потенциал. Огромен. Така започнахме творческата си дейност с откриването на творческо ателие Земляна, защото години наред аз се занимавам с зеблото. Изработвам от него различни материали, стоки за бита и украси. Така започнахме с децата. Работя само с приложни, с естествени материали години наред. Те поеха идеята. Първоначално започнахме да изработваме кукли от слама, от зебло и други природни материали. Кубадин е богат на природни материали, независимо в кой сезон е това. Постепенно селото се изпълва с живот. Красивата природа, чистият въздух и спокойствието привличат в Кубадин млади семейства, които отглеждат децата си тук. Не са малко и хората, които са се върнали след пенсионирането си към своите корени. През почивните дни повечето къщи се изпълват с детски смях. Идват и внучетата от големия град. И всички се събират в читалище Надежда.